Слушайте ни по BTV радио на 101,1 в София. Пореден обир в дома на фолк певеца Константин. До сега Коцето е обиран цели 7 пъти. В дома му гостува Емил Митев, който се срещна с него. Сега ще ви разкажем и неговата история. Поредната трагична драма. Здравейте, колеги! Намираме се в дома на един от най-големите поп-фолк идоли у нас, Коцето. Здрасти, приятелче! Коце, повода за поредното наше включване тук е това, че са ти ограбили дома за пореден път. Ами аз мислих, че друг повод има по-интересен, но вие пак с това. Това са някакви такива, как да кажа, нормални неща, нещо съвсем нормално вече да си влизат, да си излизат, как да кажа, рутинно си преджобват тук какво се случва. Как си тръгна, веднага прескачат през оградите. Даже много път докато съм бил в тази стая, си мисля в другата какво се случва. Разбираш, и си хода, дори в туалетна и влизам в байната, хода си с чантичката, оръжието, часовника, всичко, парите в мене, къпа се. Не оставам в едната стая нещата. Непрекъснато съм с тях. Какво са взели този път? Ами, значи последния път нищо не взеха. Втория път взеха на жена ми един часовник, който и казах 100 пъти махни този часовник от тук. И на мен един телефон. Там и дистанционните са взели. Това беше предпоследния път. Последния път нищо не са взели. Аз съм оставил отворено, ключове съм оставил да заповядат. Дай си говорим хубави неща. Добро утро на всички зрители. Настроение е такова, некои малко по-лудичко да бъде. Добре, кажи ми са такива драматични истории. Тук грабили, там грабили. Нормално, като имаш две ризи, да едната на друга. Някой няма и взима. Това е. Аз нищо против. Да, мен обаче ми взимат и двете ризи, аз там гол. Добре, дай навънка. Чакай малко, кажи ни първо, откъде са влезе този път? Ами, значи те са пробвали от тук, то се вижда тук, е щупено, това се разкъртили, обаче са влезли отзад, разбили са райбера. Ма, дайте да си говорим някакви други по-готини неща. От тук, между другото, са изяли, видели са оттам и са бутнали това. Душчето. Тук имам душче на градинката. Ако искам, мога да снимам. Изяли са един душ, прескочили са с нещата в себе си, но така, приготвил съм ви една софричка тук, по едно сокче да тече, па седи приятелче, ако обича. За мен, между другото, по-важно е вънка градината. Вънка са моите инвестиции. Аз се занимавам с цветенцата, поливам си ги и така нататък. Едно сокче да тече, бате витаминозно, ти тръгне деня. Виждаме, че това не е попречило на твоето настроение. Настроението ми е убийствено, особено от 3-4 дни. Ти даже каза преди малко в предварителния разговор. Имаш към 200-300 хиляди гледания вече на твоята нова песен. Не мога да ти кажа точно 380 хиляди гледания за 4 дни, което е доста показателно. Новата песен откачена. Тя е колаборация от текста Килата, Николета Лозанова, гръцкия рапер Дарук, моята персона, отделно 10-15 мацки, Славчо Горанчовски, участник на Мистер Олимпия. Много народ, много отделно Гъмзата свири, Анелия пее в песента, много персонажи, които са много колоритни. Няма начин с толкова готини хора да се получи нещо готино. Какво се пее? Кажи ми първо, какво се пее в песента? Ами, Килата като измислил текста в припева, кажи според тебе какво може да се пее. Дано не види твоята майка, това си секси таратайка, примерно. Но сега не ми е удобно, толкова рано час хората са тръгнали, кой на работа, кой е такова. Моята жена днеска за първ път на работа, първи ден в една кантора и се чувствам малко странно, даже само като се погрижи за масата, изчистих, избърсах неща, вика, Бела, не ме занимай, на работа съм. Значи ще почна да ме храни, аз ще почна да си лежа. Последна песничка направих. Настроение, готини хора, клипчето, Николета фана, аз бях като е завъртена, това ги си фанах и взеха си съскат направо, много така ми се получиха нещата, да видиш. Дали притесняват, че има доста силни думи така за младите? Не се ли притесняват, че някой ще се обиди? Да, аз съм сигурен, че младите хора са широко скроени, те са толкова над нещата, толкова... Младите са много сериозни, да знаеш. Младите нямат нищо общо с тия задръстани, закостенели, старомислещи хора, дори като мен, такива като мен. Могат ли да очакват феновете още някаква песен? Аз съм си органичил участията, ходя на 7 концерта на месец и това е повече. Това не приходих на 15 на 20, обаче почвам се притеснявам. Жена ми младо момиче, аз не съм вкъщи и някакси... Аз не знам един музикант да му е читало семейство, нали? Сещаш, че който много пътува, трябва, както вика, дръси попът е мирно селото или там да си поливаме градинката, да ни увехне цветето и така нататък. Вече семен човек някак. Така че трябва да си наблюдавам нещата и да си пазя женичката и да си я гледам. Тук, че много като ме няма, не се знае кой в каква посока ще фане. И искам и здравето в крайна сметка. Изкарваме някакви пари, в същото време здравето и отива на кино. По-добре да съм здрав и беден, отколкото болен и беден. Нали, пак бедни ще бъда винаги. Добре, супер! Могат ли да очакват твоите фенове по морето? Навсякъде. Аз обикарам. Тя програмата е ясна. Тя е изписана още до нова година. Изписана. Знаят всички какво що. И така, как се случва нещо при вас интересно? Продължавате да сте номер 1.
Котото неотразим, както винаги, за 7-ми пореден път обран, най-вероятно ще бъде обран. И 8-ми път, ако вземат нещо, обаче обещаваме, че отидем при него само ако му вземат нещо. Черни пророци, но по принцип лятото е сезон, в който наистина хората пътуват повече и кражбите са често явления, така че трябва да сме по-внимателни. Това парче, което видяхме, се казва Студентка, ако не се лъжа, ПС. Много интересни неща има вътре, както чухте подробностите. Припева, мисля, че 100 кила каза, че той е писал думите към него, а сега към нещо много, много интересно.